бе, мама? Малко файда няма. Що да няма файда? Кой станал сега? Дай утре ти ще гониш тук те сега, да ги снимам да имам. Бегат там. Ай. Николай иде. Николай долу. А Николай не може да вари джипа му там, бе. Само на Стоян джипа му да вари. Кто там долу? Малко. Моля, малко Там търпи. на Жанкова са скеледе спаси минута. Рестов. А там. Сега, само те леко. Онуето е малко по-малко може да е. Той 40 км и праса. Когато ти скочиш горе, голямо ми се видява. То съм настръгнал. Голямо И ти се облашал. Ти прави се, знаеш от го дигам аз? От пчелина. Да, Васко ме информира. Казва пчелина, казах. Да ти казах, полези осълка ми така. Прасата дигна Иленчо, Данчо ние с там, двете. Додо тук. Кучета да ги дигнаха, моите ги дигнаха. Той те ги дигнали. Данчо бяга по дерев. Му виках от среща, върни надолу. Неговото куче. Той един слягал тук додолу и се върнал. Той Данчо бил. Чак до тук да слезе Данчо не е. До там и слягал и се върнал там, бе. Излизат отгоре от билюки. А Васко как ги И видял? там имаш дири. А Васко как ги видял? Это има материал. Васко как не ги видял? Да, има, да. Это има материал. Две дири има. Две. Ето прасата,